Това е кратко демо на TradeProof. Сега ще ви покажа какво представлява системата и как се ползва. Тук горе можем да видим работните карти, договори, потребители, темплейти или иначе казвам шаблони, да създадем шаблон и да управляваме основни административни функции. А отдолу виждаме вече създадените шаблони, като нека да ползваме за примера работен акт СМР. Тук имаме опция да добавим имейл на клиента, съответно ще добавим просто един тестов имейл. Имаме възможност да изберем на коя дата се е случило събитието, в случая монтажа, извършено строително-монтажни работи. Съответно можем да добавим името на клиента като възложител, добавим нещо тестово и някакъв адрес. След това имаме общи условия, които са променяеми, допълняеми и могат да се добавят много неща към тях. И първата таблица, която е таблица за труд. Тук можем да видим различни позиции, както и тяхната мярка, единичната цена на труда и количество. Например, тук можем да изберем стенен тип сплит система, да добавим една, която сме монтирали, и една, която е малко по-голяма, като BTU, в случая от 12 до 30 хиляди, предната беше от 7 до 12 хиляди. Имаме доста други неща, това цялото нещо е конфигуруемо и могат да се добавят други работи. Ето го транспорта в рамките на град Варна на километри или друг град. Разбира се, транспорт извън града. Можем да добавим демонтажен стъклопакет и въобще каквото преценим, че можем да имаме като ред, има в стандартната написана работна карта, ако имаме такава. Можем да добавим други за нещо, което сме пропуснали, да предвидим шаблона, както можем и да добавим редове на място, с които да отбелязваме неща, които ги няма. Можем да добавим на цялата сума отстъпка в лева или пък в проценти. Съответно имаме друга таблица, която вече е за материалите, които са вложени по време на работа. Ето тук монтирали сме примерно климатична система, която струва 2500 лева. Добавяме си една. Можем да добавим пак позиции, които сме избрали. Тук имаме стандартни такива, които са необходими обикновено при такъв тип работа. Съответно имаме дренажни маркучи, шпилки и какво ли още не, което можем да добавим. На същия принцип, ако нещо липсва, нов ред или от други, може да влезе също в таблицата. На същия принцип добавяме и отстъпка в левове или в евро. След което имаме още малко общи условия и обща цена и възможност да качим снимки. Това поле може да бъде задължително за вашите техници и да сте сигурни, че няма как да не са снимали. Също можем да изискаме и конкретен брой снимки. Качват се от галерията или се качват от кликане на бутона прикачи и се снима директно на място. Кликаме продължи. Между другото разглеждаме този изглед като такъв на телефон в хоризонтален формат. Работи на таблет, работи на компютър, работи на телефон в вертикален формат, но така е най-лесно, най-удобно и най-удачно за работа на място, бързо и лесно. Виждаме, че имаме договора или пък приемо-предавателния протокол, вече е подготвен на база това, което сме въвели като данни, което сме отбелязали като труд и което сме отбелязали като вложени материали. Виждаме си общите условия и обща цена. Съответно, можем да добавим име и фамилия на клиента, за който извършваме в момента услугата. Можем да променим нашите, ако има нужда. Взимаме по подразбиране името на потребителя. И след това добавяме подписи, което се случва с пръст. Кликаме върху приключване на поръчка. Това, което се случва, веднага получаваме тук на място опция да свалим PDF, като виждаме и подписания документ, разбира се, на екрана. Също така получаваме имейл в офиса с този PDF, с този приемо-предавателен протокол, както и клиента получава такъв на своя имейл, съдържащ цялата тази информация плюс снимките. По този начин работа ни веднага е запазена, лесно достъпна и вече подписана, потвърдена от клиента и не се налага да влизаме в различни спорове. Така работи TradeProof, това са само част от функционалностите. Разбира се, има и други интересни функции в административния панел. Ако искате да разберете повече, свържете се с нас, обадете ни се. Ще се радваме да отговорим на вашето запитване.